Здравейте, това е втория клип, в който ще ви покажа как IT техниката излъчва радиация, електромагнитна радиация и как докато стоите пред компютрите в офиса или в къщи, тази радиация ви облъчва. За целта имаме един уред, който е скенер засичащ електромагнитна радиация и един продукт, за който след малко ще ви кажа няколко думи и как той работи. Сега, значи ще пусна след малко скенера и ще започна да го приближавам към монитора на този лаптоп. Съответно ще видите, че скалата ще отчете електромагнитната радиация, която се излъчва от компютъра. След това ще поставя тази карта, която е антиелектромагнитна карта, между скенера и лаптопа и ще видите как картата ще неутрализира тази радиация, която се излъчва съответно от лаптопа. Така, за целта махам картата от тук и включвам уреда. Сега като включа уреда ще видите, че той ще започне да отчита на електромагнитно поле. Ето виждате, че той започна да отчита, т.е. в момента засича радиацията, която се излъчва от лаптопа. Сега ще започна да приближавам уреда към монитора на лаптопа и стойностите ще започнат да се повишават. Така, ето, виждате. Ето виждате, в момента уреда изписа ОЛ. Това означава, че стойността на радиацията е по-голяма от стойността, която може да измери този уред. Този уред измерва стойности до 200 милигауста. Сега ще поставя картата между уреда и монитора на лаптопа и с времето ще видите, че стойностите ще започнат да падат, докато стигнат до минимални. За целта поставям картата. И виждате, че стойностите започват да падат. Трябва малко време на картата, за да неутрализира електромагнитното поле. Ето виждате, че стойностите спаднаха до минимални. Значи, тази карта в момента работи на следния принцип. Тя излъчва отрицателно заредени иони, които отрицателно заредени иони неутрализират електромагнитната радиация, която по принцип е положително заредена. Сега като махна картата, ще видите, че след малко, след като се разсее това отрицателно заредено ионно поле, което в момента се генерира от картата, уредът ще започне отново да засича покачване на радиационното поле, което се излъчва от лаптопа. Махам картата и след малко ще видите, че стойностите започват да растат. Ето отново изписа ОЛ. Изключвам уреда. Така, значи тази карта е разработена по японска технология. Вътре в нея основният, ето така изглежда гърба, това е лицето. Изработена по японска технология, както казах. Основното действащо вещество или материал е биокерамика, което има свойството да излъчва отрицателно заредени иони, с помощта на които картата неутрализира магнитното поле или радиационното поле, което се излъчва от IT техниката. Тази карта се препоръчва за хора, които работят в офиси, закача се на бадж за дрехата или облеклото, или се поставя в джоба и трябва да е постоянно с вас, докато сте на работа. Тя неутрализира електромагнитната радиация, която се излъчва от лаптопи, компютри, скенери, принтери и най-вече от осветлението в офисите, което е от луминесцентни или енергоспестяващи лампи, които имат много голямо магнитно поле и съответно радиацията, която излъчват, е много голяма. Видяхте, че картата работи. За ваше улеснение търсете картата с този символ, защото е гаранция, че работи и няма да попаднете на някакъв продукт, който е фалшив и няма да ви свърши същата работа и да си дадете парите на празно. Тази карта аз съм я купил за 8 лева от един сайт. В момента сега ще ви запиша сайта, от който съм я закупил. Значи сайта е следния. www.pdagbg.com.
Посетете с този сайт, вътре има информация за картата, от какво е направена. Ето така изглежда опаковката. Тук си има стикерче, на което е описано на основните неща, които трябва да се знаят за картата и опътване как се работи с нея. Значи тук производителите са написали, че тая карта има ефективност продължение на 3 години и тя ще ви защити така достатъчно от електромагнитното поле, което се излъчва от IT техника и други уреди, които се намират в офиса, в който работите. Това е от мен. Чао за сега и очаквайте следващия.